и да се приготвим за това, което Бог има да ни каже в този ден. Брат Радостин Марчев. Аз също искам да ви поздравя с добър ден, а пък деня наистина е хубав. Може би астрономическата пролет още не е дошла, обаче виждаме, че метеорологичната е изпреварила. Слънцето пече хубаво днес, един от първите дни, които имаме хубаво време след този студ сравнителен, последно време, и аз се надявам все пак, че то не ви е напекло така, че да започнете вече да задрямвате, защото времето напредна. Нека тези от вас, които имат Библии, да си отворят на Изход 20 глава. Ние продължаваме да говорим за тази серия върху 10 заповеди, която започнахме. И днес ние ще говорим за 5-та заповед. Изход 20 глава, стих 12. Почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята, която ти дава Господ твоя Бог. Изразът 10 заповеди е един от най-познатите в цялата Библия. Чували са го вярващи и невярващи, макар че ако ги помолите да изредят тези 10 заповеди, и двамата ще се затруднят. И когато стигнем до Изход 20 глава, където тези заповеди са написани, ние сме предизвикани и минаваме през тях твърде бързо, без да се замислим върху тях. Но всъщност тези 10 заповеди могат постоянно да ни изненадват. Помислете си, например, за това. Защо Бог се е спрял точно на 10, а не на 9 или на 11 заповеди? Защо е дал също точно тези, а не някои други? Какво точно ги прави най-важни? За някои от тях не е трудно да го разберем. Не убивай или не кради са основни морални норми. Но какво да кажем, например, за пази съботния ден? Или какво да кажем за почитай баща си и майка си? Това ли е сърцевината на моралния кодекс? Ние обикновено не си задаваме такива въпроси. Но ако го направим, 5-та заповед изведнъж представа да бъде нещо обикновено и се превръща в предизвикателство. Не само за децата и младежите, но и за нас, които сме вече по-възрастни. Така че, ако искаме да разберем тези думи, ние трябва да започнем от по-далеч. Някой ще запита, от колко по-далеч? От Бога. Християните вярват в един Бог, който заедно с това е 3 личности. Всяка от тези личности има еднаква природа и еднакви божествени качества, като всемогъщество, вечност, святост и всеприсъствие. Те са един Бог и в същото време не са просто 3 форми или проявления на една и съща личност, а всяка личност е различна от останалите. Ако поискате да ви обясня, това няма да мога. Бог е различен и Бог е по-голям от нас и не се побира в нашите представи. Ние се опитваме да намерим аналогии, които да ни помогнат да придобием някаква представа за Него. Някои използват примера с водата, която съществува в 3 агрегатни състояния. Течност, пара и лед. Леда не е течност, течността не е пара и парата не е лед, но всички те са вода. Някои използват примера с равностранен триъгълник. Триъгълник, който има еднакви страни и еднакви ъгли. Ъгъл А е равен на ъгъл Б, и ъгъл Б е равен на ъгъл С, и ъгъл С е равен на ъгъл А. Но ъгъл А не е ъгъл Б, и ъгъл Б не е ъгъл С, нито ъгъл С е ъгъл А. Но всички тези аналогии, които ние даваме, в много отношения повече пречат, отколкото помагат, и никой една от тях не описва адекватно Бога. Но сега внимавайте. В Бога, който съществува в 3 личности, съществува социален живот. Тези 3 личности общуват една с друга, влизат в отношения една с друга, изразяват чувства една към друга.
Първите две от тези личности са ни открити като Бог Отец и Бог Син. Това не означава, че Отец е родил Сина по начин, по който ние раждаме деца, нито че е имало време, когато Синът не е съществувал, защото все още не е бил роден. Ние не сме сигурни дори как точно Отец е Отец и Синът е Син. Но това, което знаем, е, че техните отношения са сравнени с отношенията на родител и дете, такива каквито ние ги познаваме. Понеже е Син, Исус Христос се покорява във всичко и винаги почита своя баща. Така че ако попитаме откъде идва заповедта "почитай баща си и майка си", първият отговор, който можем да дадем, тя идва от вътрешния живот на живия Бог. Нека да погледнем нещата от друг ъгъл. Когато Бог дава тази заповед на евреите, те току-що са излезли от Египет. Какво са правили там? Били са роби. А какво правят робите? Работят по цял ден. По-конкретно ние знаем, че те са били използвани като строителни работници, да вършат една от най-тежките възможни работи. Но само младите и силните хора могат да работят така. Старите и слабите нямат сила и следователно от тях няма полза. Те са били третирани лошо, като безполезни хора, може би понякога дори са убивани. И сега Бог се обръща към младите и им казва именно за тези по-възрастни хора: почитай баща си и майка си. Те могат да са стари и болни, но те не са безполезни хора. Евреите са имали нужда да чуят това. И ние също имаме нужда да го чуем. Ние не се сещаме често за това, но всъщност ние трябва всеки ден да благодарим, че нашите родители, които са се грижили за нас, или още се грижат за нас. Защото другата възможност е била да израснем в дом. Според статистиката за 2007 година, само 10% от децата, които са настанени в домове, са сираци или полусираци. 90% от децата в България, останали в домове, са просто оставени там за отглеждане. Родителите им не се грижат за тях, но и не подписват декларация, че се отказват от родителски права, така че тези деца по стария закон нямат право да бъдат осиновени. Те се наричат деца, лишени от родителска грижа. И са точно такива. Над 90% от тях, когато пораснат, не успяват да се реализират като пълноценни хора. Не става винаги така, но вероятността е много голяма. Нека да ви дам и една последна перспектива. Нашето общество е сбор от хора от няколко различни поколения. И всяко ново поколение си мисли отново и отново, че открива топлата вода за първи път, че знае всичко, а пък предишното поколение не знае нищо. Това е причината, когато достигнат определена възраст, много млади хора да станат бунтари. Но ако искаме да живеем заедно по някакъв начин, ние трябва да се научим да се почитаме. И тук се намесва петата заповед. Почитай баща си и майка си. Нашето общество явно не я спазва и това е една от причините за някои от най-сериозните проблеми в него. От агресията сред младите хора до липсата на добри ролеви модели. Това са 4 перспективи, които можем да имаме предвид, когато пристъпваме към текста от Изход и когато четем текста "Почитай баща си и майка си". Някой ще каже обаче: хубаво, но това е много теоретично. Какво на практика означава да почитаме родителите си? Ще ви кажа накратко някои неща. Първо, почитай баща си и майка си означава не използвай родителите си. Има деца, които са се научили как да си играят с обичта на родителите и знаят как да ги използват, за да задоволяват всички свои прищявки. По-лошото е, че има и възрастни хора, които продължават да вършат същото, които продължават да използват своите родители.
Има хора, които са пораснали, завършили са училище, някои от тях са завършили и висше образование, техните родители са ги издържали през всичките тези години, плащали са сметките им и сега те все още продължават да разчитат за всичко на тях. Те не работят и живеят от заплатата или даже от пенсията на своите родители. Ние живеем в страна, където да намериш работа и да получаваш добра заплата е трудно. И ние всички знаем това. И ако вие сте направили всичко възможно, което зависи от вас, и въпреки всичко за известно време сте без работа и се налага да разчитате на помощ от семейството си, в това няма нищо лошо. И това е в реда на нещата, роднини да си помагат. Но понякога ми се случва да говоря с хора. Питам ги, как е училището? Завърших. Работиш ли? Не. А търсиш ли си работа? Не. И това е нещо, което на мен ми е трудно да разбера. Някой казва, чакам предложение за работа по специалността си. Хубаво желание. Обаче какво правим, ако такава работа няма и няма изгледи скоро да се появи? Чакаме с години и висим на ръцете на родителите си? Не е ли по-добре да започнем някаква друга работа и да продължим да се оглеждаме за по-добра? И това не се отнася само за млади хора. Хора, достигнали определена възраст, 30-40 години, продължават да го правят по същия начин. Висят на ръцете на родителите си, използват родителите си. Има една възраст, от която нататък всеки човек трябва да поеме отговорност за живота си. И ако не го направим, ние използваме някой друг плаща сметките ни, някой друг поема тежестта, която трябва да носим сами и най-често този някой са родителите ни. И аз искам да ви кажа тази сутрин, това не е добро християнско свидетелство. Християните трябва да са хора, които се отнасят много сериозно със своите задължения и отговорности. И те трябва да бъдат готови да поемат отговорност за живота си и да работят добре. И аз ви насърчавам, прочетете си Библията, направете едно изследване на цялата Библия именно от тази перспектива. Вижте какво казва тя за работата и за работното място и може би ще бъдете изненадани от това, което ще намерите. Може да се изненадате от това, което ще ви кажа. Но никой няма да стане по-духовен, ако си стои вкъщи, не работи и само си чете Библията и се моли. В Новия Завет имаме пример с такава църква, някои хора от които имали такава тенденция. Църквата в Солун. Христос идва скоро. Всеки момент може да дойде. Ние го чакаме. Няма нужда да работим, той може да дойде утре. Има нужда да се молим и да чакаме. Павел им пише едно послание, в което се занимава с този проблем. И там той казва нещо простичко. Ако искате да се стоите вкъщи с желание да станете по-духовни, аз нямам нищо против. Имам само едно изискване. Който не работи, той и да не яде. Така че първото нещо, което трябва да имаме предвид, когато говорим какво означава почитай баща си и майка си, това означава не ги използвай. Не значи не приемай помощ от тях, когато имаш нужда. Не значи бъди прекалено горд, за да не оставиш тези, които имат възможност да ти помогнат. Но със сигурност означава тогава, когато има какво да направиш, имаш възможности пред себе си, но ти не ги изправиш, не ги използвай. Второто нещо, което означава почитай баща си и майка си, внимавайте как говорите с тях. В момента в църква тече един курс, който се нарича от 1 година до 1 клас. Ние всички сме виждали невъзпитани деца, които се държат лошо и наричат родителите си по всякакъв начин. И тогава ние обикновено казваме, че родителите са виновни и справо. Но идва един момент, когато децата пораснат, а начина по който говорят сякаш не се променя. Те все още са груби с родителите си, не ги изслушват, прекъсват ги, говорят им грубо. И тук вече няма извинение.
В различните възрасти това се проявява по различен начин. Младежите, когато стигнат до една възраст, започват да си мислят, че всичко им е ясно и съветите на родителите започват да ги дразнят много. Те стават нетърпеливи и често ги прекъсват, обръщат им гръб и не ги изслушват. По-възрастните хора, които вече са създали семейство, но все още живеят със своите родители, знаят, че много често се стига до неразбирателства. Дори в най-добрите семейства. Моят въпрос, или по-скоро въпросът на Библията е: как говорите в такива моменти? Повишавате ли тон? Използвате ли епитети? Казвате ли нещо, което знаете, че ще ги нарани? Когато дълго време живеем с някой човек, ние научаваме слабите му места и когато спорим, се изкушаваме да ударим там, където боли. Някой ще каже: така е, ама и родителите ми имат отговорност. Правилно. Точно така, точно както казва: почитай баща си и майка си, Библията казва и родители: не дразнете децата си. Обаче, когато родителите говорят за задълженията на децата, а децата говорят за задълженията на родителите, резултатът е, че ние четем Библията чужда кореспонденция. По-добре е да започнем да четем това, което се отнася до нас, и след това да се опитаме да го приложим. Така че въпросът тази сутрин е: почиташ ли баща си и майка си с начина, по който им говориш? И накрая има хора, които живеят отделно от своите родители. И за тях нещата често са по-лесни. Но аз искам да ви предизвикам и по-нататък да се замислите кога за последно сте казвали нещо хубаво на родителите си. Кога сте им благодарили за всичко, което са направили за нас. Да почиташ баща си и майка си с думите си не означава само да не им говориш лошо. Това означава да говориш и добри неща за тях, неща, които ги радват и неща, които изразяват твоето уважение и благодарност. Ако сме си християни, начинът, по който говорим на другите хора и особено начинът, по който говорим на родителите си, е израз на нашата вяра и християнска зрялост. Това е едно свидетелство, което другите хора чуват и виждат. И бъдете сигурни, че те си правят изводите. Но даже и когато никой не чува, Бог ни чува и това би трябвало да е достатъчно. Трети начин, по който можем да почитаме баща си и майка си. Когато се вслушваме в съветите, които те ни дават. Идва едно време, когато децата порасват и изведнъж решават, че всичко им е ясно. И аз се спомням как се случи това преди години с мене. Родителите ми, те са живели в друго време, те са от старата школа. В момента нещата са променени, изцяло нови. И след това стана нещо странно. Колкото повече раста, няма да кажа остарявам, все повече откривам, че това просто не е вярно. Ние можем да сме по-умни от своите родители, може да сме и много по-добре образовани. Но да си по-учен и даже да имаш по-висок коефициент на интелигентност не означава, че си по-мъдър или че си по-разумен и със сигурност не значи, че вземаш по-добри решения. Защото има неща, които не се учат от книгите, а само от опита на живота. Един от изразите, който Новия Завет използва за църковни ръководители, е старейшини. Думата е производна на стар човек. И идва от идеята, че това е човек, който има опит в живота, който му помага да взема правилните решения и да направлява другите по добър начин. Не е задължително, но често се случва така. Истината е, че нашите родители, без значение колко сме пораснали и колко сме способни и успели и колко сме самостоятелни, в повечето случаи има на какво да ни научат. Има на какво да ни научат за живота,
ако са християни, има за какво да ни научат и за нашата вяра. Един християнин разказва за своите преживявания с майка си, която е била християнка, но в момента е възрастна, много болна и страда от Алцхаймер. Нейната личност се губи и той трябва да отиде да се грижи за нея. Ето едно писмо, което той пише до свой приятел. Току-що имах прекрасно преживяване с майка ми. Приготвих и вечеря. Тя продължава да иска манго, което не мога да намеря по това време. След вечеря тя ме попита, можем ли да поседнем за малко на верандата. Молбата изглеждаше странна за това време на годината, но реших да й угодя, тъй като не бях успял да й намеря манго. Беше сравнително топла декемврийска вечер за това време на годината, дъждовна и мъглива. За около половин час седяхме заедно, завити с одяло на едно канапе, където тя и баща ми обичаха да сядат. Гледахме преминаващите коли, гледахме как дъжда пада на светлината на уличната лампа, вдишвахме мириса на моклите листа, нападали на улицата още от есента. Тя се протегна, хвана ръката ми и запя една стара песен, която не бях чувал от детските си години. Стар химн, който казваше „Ава, Отче, ние идваме при теб“. Спомнеше си думите на всичките 4 куплета. Припявах там, където помнех текста. Докато стигнем до последния стих, не бях в състояние да пея, макар да знаех думите. Сълзи се стичаха по лицето ми и аз чувствах Божието присъствие до нас. Когато престана да пее, тя каза, сега отивам да си легна, и това беше всичко. Прозорецът към яснотата и спомените се затвори. Докато стоях там и слушах слабия глас на майка ми да пее този стар химн, ме порази прозрението. Тя е знаела или знаеше нещо за духовността, което достигаше отвъд всичко, което аз знам. Дали си даваме сметка или не? И дали си го признаваме или не? Нашите родители има на какво да ни научат. И това е причината апостол Павел да нарича 5-та заповед, първата заповед с обещание. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да се продължат дните ти на земята. Така че, слушайте родителите си. Дори самите вие да сте възрастни хора, има какво да научите от тях. Не казвам да се съгласите с всичко, което ви казват. Не казвам, че те не могат да грешат. Но поне ги чуйте. А вие, родители, вие също имате отговорност да давате добър пример на децата си. Защото понякога, без да си давате сметка, те чуват много повече, отколкото си мислите, и запомнят и прилагат много повече от това, което виждат във вас, отколкото ви се иска. На 4-то място, почитай баща си и майка си материално. Помислете колко много са направили за нас родителите ни. Приели са ни в къщата ни, сменяли са ни пелените или памперсите, ако са по-млади родители, не са спали по цяла нощ, когато сме били болни и са плащали сметките ни години наред. И когато те остареят, наше задължение е да направим същото. За някои това означава повече, за други по-малко, но ние всички имаме задължение да подпомагаме материално своите родители. Нека да ви покажа колко важно е това. Ако отворим на първото послание към Тимотей, 5 глава, стихове от 3 до 8 са един много интересен пасаж, който често пренебрегваме и за който почти не съм слушал да се говори. Почитай, казва там Павел, вдовиците, които наистина са вдовици.
Но ако някоя вдовица има деца или внуци, те нека да се учат първо да показват благочестие към домашните си и да отдават дължимото на родителите си, защото това е угодно пред Бога. Но, ако някой не се грижи за своите, а най-вече за домашните си, той се е отрекал от вярата и от безверника е по-лош. Един от текстовете, в които Павел използва изключително силен език. Стих 4 той казва, че материалната помощ към нашите родители ни учи на благочестие и това е угодно пред Бога. Стих 8 казва, че който не го прави, той се е отрекал от вярата и е по-лош от безверник, независимо колко често идва на църква. И аз разбирам, че това е много лесно да се каже, но понякога може да бъде много трудно да се практикува. Едно наше приятелско семейство имат баба, която е болна от деменция. В същото време тя е много здрава физически жена. Така че това семейство, те и техните родители, трябва да решат какво да направят с тази възрастна жена. Ако я вземат със себе си някъде, тя пречи постоянно. Ако оставят в къщи, има опасност тя да направи нещо, което не трябва да прави, защото тя е силна и не се спира на едно място. Няколко пъти тръгва на някъде из града и след това трябва да издирват. Тези хора бяха изправени пред избора дали тя да остане да живее с тях или да я дадат в дом за стари хора. Те избраха да я оставят да живее с тях. Не казвам, че това винаги е правилното решение. Понякога може да се наложи да изберем нещо друго. Но това, което казваме, че ние трябва да обмислим нещата и да решим кое е най-доброто за нашите родители, дори то да не е най-лесното за нас. И аз знам, че в нашата църква имах такива хора и такива случаи. И аз знам, че на тези хора им е много трудно понякога. Нямам представа защо Бог е допуснал това да се случи. И всеки опит да го разгадаем е просто една спекулация. Но това в същото време е един тих подвиг, изява на тяхната вяра и характер, който Бог вижда и който Той оценява. Дори понякога ние и другите хора да не разбират нищо от това, което се случва. Така че аз искам да ви насърча. Почитайте родителите си по тези 4 начина, които ние казахме. Почитайте ги, като не ги използвайте. Почитайте ги по начина, по който говорите с тях. Почитайте ги, като се вслушвате в това, което те ви казват. Почитайте ги, когато им помагате материално. Може би на това място някой ще каже: дойдох да слушам за Бога, а не за семейен морал. Хубаво. Нека да говорим за Бога. Ние живеем в един паднал свят, където нещата не са такива, каквито трябва да бъдат. И в този свят Бог, чрез Исус Христос, идва при нас, като ни носи спасение, дава ни надежда за вечен живот. Но ние все още продължаваме и след това да живеем в същия паднал свят. Бог не ни взема при себе си, а ни оставя сред същите хора, със същите проблеми, със същите предизвикателства и със същия грях. И тук в този свят Бог иска да ни използва и за тази цел ни прави хора, каквито трябва да бъдем. Да бъдеш духовен не значи да вършиш духовни упражнения, като молитва, ходене на църква, пеене и четене на Библията. Това са единствено благодатни средства, чрез които ние можем да постигнем целта, която Бог поставя пред нас, но не са цели сами по себе си. Какви са целите, които Бог ни дава? Те могат да са много индивидуални и различни за всеки от нас, но преди всичко това означава ние да бъдем истински хора. Хора, каквито Бог иска да бъдем, каквито ни е създал да бъдем, но каквито поради греха ние не можем да бъдем, колкото и да се опитваме без Него. И когато направим това, ние представяме Божия образ, по който сме създадени, като видим. И по този начин един вид ние сочим към Бога с думите и с делата си.
Искаш ли да живееш в света както Бог иска? Тогава почитай баща си и майка си, за да бъдеш духовен и да бъдеш истински християнин. Искаш ли да споделяш вярата си? Сподели я, като почиташ баща си и майка си, иначе те няма да те чуят. Един неизвестен автор казва: не мога да чуя какво казваш, понеже делата ти заглушават думите. Нашите родители ни познават като 5-те си пръста. И ако не виждат достатъчно голяма промяна в живота ни и уважение към тях, как бихме очаквали да ги доведем до Христос? Искаш ли да видиш промяна в обществото? Първо трябва да му покажем една по-добра алтернатива, и то не само с думите си, а с живот и на практика. Така че бъдете хора, които са въплъщение на един нов живот, като живеете според различни стандарти. Ето така заповедите се превръщат в призив, който променя. И ето за това ние озаглавихме нашата серия по този начин. И накрая някой може да каже: всичко това е хубаво, но аз не съм имал щастието да израсна в семейство с добри родители. Мен не са ме обичали, не са ми помагали, когато съм имал нужда, държали са се лошо с мен и са ми давали лош пример. Живял съм в семейство, в което съм виждал много неща: скандали, изневяра, може би даже развод. Какво да правя? Как да почитам такива родители? Няколко неща. Първо, почитай ги въпреки това. Това е едно свидетелство пред тях. Аз се радвам много, когато едно дете израсне в християнско семейство и през целия си живот вижда вярата на родителите си и така само идва до вяра. Но имайте на предвид, не всички имат това щастие и може да се случи точно обратното. Едно дете, което е израснало в невярващо семейство, се обръща към Бога и неговата вяра е променен живот със свидетелството, което кара родителите му да се интересуват от това, което го е променило. Ние понякога си мислим, че ще обърнем родителите си, когато им говорим много за Бога. Практиката показва, че често това може просто да ги отблъсне. Повече думи не означават по-добро свидетелство. Обаче промененият живот в нас, ако има такъв, ще ги привлече. Нашите родители, отново ви казвам, са хора, които ни познават като 5-те си пръста и тях не можем да ги заблудим. Нека да ви прочета един стих от първото послание на Петър, 3 глава. Стихове 1 и 2. Също така казва Петър. Той говори за хора, които имат невярващи съпрузи. Също и вие, жени. Покорявайте се на мъжете си, така че даже ако някои от тях не се покоряват на Словото, да бъдат спечелени без Словото, чрез поведението на жените си, като виждат вашето поведение в страх и чистота. Какъв е съвета на Петър? Говорете им колкото можете повече? Не. Живейте пред тях в страх и в чистота. Бъдете един пример, който те виждат и който им говори постоянно, дори вие да не си отваряте толкова често устата. Петър не казва, че ние не трябва да кажем на нашите родители за вярата си. Петър не казва, че ние не трябва да им свидетелстваме с думи. Но Петър казва, че нашия живот ще бъде по-силно свидетелство и ще говори по-силно, отколкото думите ни. Така че, дори да сте израснали в трудно семейство, дори да сте нямали щастието да имате родител, който би трябвало да имате, продължавайте да ги почитате, защото като християни това е най-силното свидетелство, което можете да им дадете и най-правия път за тях към Бога. Второ, дори да си нямал добри земни родители, имаш един друг родител, който те обича и се грижи за теб. Бог. Когато ние се обръщаме с вяра към Него, Бог ни осиновява и ни приема в своето семейство. Римляни 8 глава, един от силните стихове. Защото не сте приели дух на робство, то отново да живеете в страх, а сте приели дух на осиновление.
Думата е същата, когато един човек осиновява дете, което преди това е било бездомно. И Павел има предвид точно това. Приели сте дух на осиновление, чрез който и викате Ава, Отче. И ако самият дух свидетелства заедно с вашия дух, че сте Божии деца, и ако сме деца, тогава сме и наследници, наследници на Бога и сънаследници с Христос. Ефесяни 2 глава, един подобен стих. Затова помнете и вие, някога езичници, които бяхте отделени от Христос, отстранени от Израилевото гражданство и чужденци към заветите на обещанието, без да имате надежда и без Бога на света. А сега в Христос Исус, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо, чрез кръвта на Христос. Затова вие не сте вече странници и пришълци, а сте съграждани на светиите и членове на Божието семейство. Така че, ако си имал разбито земно семейство, сега Бог те въвежда в едно ново семейство. Ако земните ти родители са те отхвърлили, Бог те приема и е готов да те слуша и да те отдели цялото време, от което имаш нужда. И като твой баща, той поема отговорността и задължението да те възпитава. И част от това възпитание, можеш да бъдеш сигурен, ще включва и промяна в твоето отношение към твоите биологични родители. Да им простиш и да ги почиташ. И накрая, на трето място, ако си човек, който е имал нещастие да израсне в нещастно семейство, бъди човек, който прекъсва цикъла. Отношенията родители и деца се предават лесно на следващото поколение. Голяма част от нашите ценности, морал и поведение в семейството ние вземаме от нашите родители, без дори да си даваме сметка за това. Ние гледаме и след това повтаряме. Затова човек, който е израснал в лошо семейство, често сам създава лошо семейство. Но това не е задължително. Бог ни дава възможност да се преборим с миналото си и да направим нещата по различен начин. И дори повече. Ние можем да започнем нещо, което има последици за хората, които имат след нас. Като християни ние можем да изградим семейство с нови отношения, които след това да бъдат копирани от децата ни и от внуците ни и от правнуците ни по един добър и правилен начин. Ние четем Библията за една група древни хора, които се наричат патриарси, които са поставили начало на нещо, което трае след тях. Но ако се замислите, ние самите, чрез Христос, имаме възможност и предизвикателство сами да станем патриарси. Хора, които поставят начало на нещо, което може да трае след тях. Отношения в семейства, които следват след тях, по начин, по който Бог иска те да бъдат, а не по начин, по който те са видяли и преживяли. Това е едно предизвикателство за нас. Петата заповед, която често четем без да мислим много върху нея, е нещо, което може да ни говори твърде много. И нещо повече. Тя е нещо, което може да ни предизвика да преосмислим начина си на живот и много от практиките, които считаме за съвсем естествени. Нека да завършим с молитва. Ние ти благодарим, Господи, за това, което ти ни казваш. Молим те още повече. Не просто да слушаме думи, но да почувстваме действието на Святия ти Дух, който докосва сърцата ни и променя живота ни. Така че ние да ти бъдем покорни, за да получим твоето благословение и то да бъде предадено на нашите деца и на техните деца и по-нататък. Амин. Когато слушах тези думи и това слово, изкушение дойде в мене и си мислех,
моите деца да го чуят това нещо. И в следващия момент Божия дух ме изобличи и ми казва: почитай баща си и майка си, се отнася за тебе. Не за тези, на които ти се иска да го чуят, а за тебе. За мене лично. Погледнато, всеки един, независимо на колко години си, ти си дете на своите родители. Ние всички сме деца. И Божието Слово изисква от нас да почитаме баща си и майка си. Ще кажеш: ама те моите са умряли отдавна. Аз искам да те попитам: почиташ ли ги? Почиташ ли ги? Независимо дали са умрели отдавна, почиташ ли ги? Когато брат Радостин говореше за най-различни случаи, аз си помислих за това, че има много деца, които са страдали от своите родители. Има много деца, които по най-различен начин са пострадали от своите родители. Бащата е бил алкохолик и е пребивал детето си. Майката е била развратна и не е обръщала внимание на своето дете. Бащата може би е насилвал физически или сексуално своето дете. Има най-различни случаи. Има най-различни случаи, от тежки и по-тежки. Но, мили брати и сестри, какво да правим днес ние, когато слушаме тази заповед? Почитай баща си и майка си. Нека всеки един от нас да обърне погледът си към своите родители, своят баща, своята майка. И да каже: почитам ли ги аз? Може би те вече не са сред живите, няма значение, почитам ли ги? Много е важен този въпрос, защото това е заповед и ние трябва да се съобразим с нея. И аз днес искам да те призова в молитва, всеки един от нас, да застане, да помисли, връщайки лентата назад, може би много, може би малко, да помисли за своите родители и да каже едно от тези две неща: Боже, благодаря ти за родителите ми, или прощавам на родителите си. Може би неразбориите в твоето семейство и проблемите, които идват в твоето семейство, са резултат от това, че ти не можеш да простиш на своите родители. Словото днес ни казва ясно и недвусмислено: почитай. Ако ти не си в състояние да простиш, ти не можеш да почиташ. Затова искам да ви призова точно към това. Нека всеки един от нас да застане пред Бога, да представи своите родители и да каже: Боже, благодаря ти за моите родители. И си спомни всичко това добро, което си видял от тях, което си спомняш, което знаеш. И ако в тези спомени не идва нищо добро, ако в тези спомени не се попълват от нищо положително, това, което ти помниш за своите родители, е само лошо, само негативно, само зло. Аз искам тази сутрин да те помоля. Извикай към Бога и кажи: Господи, помогни ми да простя на моя баща, който никога не показа ласка, милост, внимание към мене. Помогни ми да му простя за това, че постъпваше така жестоко към мене. За това, че никога не помисли за мене. За това, че никога не намери време за мене. Боже, помогни ми да му простя. Помогни ми да простя на майка ми, която намираше време за много други хора. Аз винаги стоях отстрани и чаках. Помогни ми да й простя.
Боже, дай ми сила да простя на моя баща, който се отнесе така жестоко към мене. Аз с нищо не заслужавах. А той постъпи така жестоко. Прости му. Прости. И ми дай сила и на мен да простя. Искай от Бога сила за прошка. Искай независимо колко си наскърбен, колко си огорчен. Може би ти си едно от няколко деца и другите са били поставени винаги на по-високо място, винаги на по-важно място. Другите са получили много любов, но ти не си. Може би си бил дете в семейство, което бащата е бил втори или майката е втора. И любовта, която си получавал там, не е била никак достатъчна за тебе като дете. Прости. И ако не можеш, искай от Бога благодат и дух на простителност, за да може да настъпи промяна в твоето семейство днес и да можеш да очакваш ново начало, да причупиш, да спреш цикъла и Божият дух да сложи ново начало в твоя живот. Направи го. Направи го. Господ да ни благослови. И ако наистина ти не можеш да намериш сила в себе си да простиш, знай, че Бог може да ти даде. Знай, че Бог има в себе си лостове, механизми, чрез които да ти помогне ти да простиш. И когато ти простиш на своите родители, тогава можеш да очакваш и тогава можеш да се молиш за благословение и в твоя дом и на твоите деца. Бог да ни даде мъдрост. Не напразно е казано в Словото Божие: почитай баща си и майка си, за да се продължават дните ти на земята, която ти дава Господ твоя Бог. Благодарим на Бога, благодарим на брат Радостин за това слово. И нека Божия дух да работи в нашите сърца и да ни променя. Словото Божие е меч. Понякога този меч режи. И когато реже, то боли. Но ние трябва да имаме готовност да се разделим с злото, да се разделим с греха, да се разделим с онова, което възпира благословенията върху нас, за да може Божия дух да работи върху твоя живот, в твоето сърце, в твоят ум. Тази сутрин получих